Ако усещаш, че си блокиран, че нещата не се случват както искаш, има причина. Но има и начин да го промениш. Ето как да отключиш енергията си в 3 лесни стъпки. Първо, осъзнаване. Трябва да видиш какво точно те блокира. Мисли, страхове, повтарящи се ситуации. Докато не ги осъзнаеш, те ще се повтарят. Второ, освобождаване. Пусни това, което вече не ти служи. Може да е мисъл човек или стара енергия. Освободи място за новото. И трето, намерение. Реши ясно, какво искаш да привлечеш. Защото енергията следва посоката, която й даваш. Когато направиш тези 3 неща, започваш да усещаш промяна. По-лекота, яснота и движение напред. Истината е, енергията ти се променя в момента, в който ти го решиш. Ако искаш да научиш повече, виж и другите видеа в канала. Всичко започва от теб.